Аз съм Димитър Коцев, Шошо. Последното е мой прякор от дете, с който така не се разделих. Когато бях пубертет, си мислех, че трябва да го махна това несериозно име, но после се отказах. Когато започнах да се занимавам с несериозни неща. Когато станах режисьор и писател. Когато пиша, общувам със себе си и с всички хора, които живеят в главата ми. Също така, само когато пиша, постигам този New Age идеал да живееш в момента. Темата, която ме вълнува най-силно, е човешкото желание за осъществяване. За някой това може да бъде смисъл на живота, професионален успех, за други стабилен семейен живот, за трети, но каквото и да е, всеки го има в главата си, живее спрямо това и на мен ми е интересно как и какво правят хората, за да го постигнат, кога са героични, кога са смешни, кога са жалки, кога са вълнуващи, но винаги и най-вече се вълнувам от това какво правят, за да са щастливи на тази земя или за да са спокойни, хайде да го кажем спокойни. Най-добре пиша вечерно време. Винаги съм завиждал на сутрешните автори, защото стават, пишат с ранобудните, пият, имат целият ден пред себе си. Аз съм опитвал, това е абсолютно невъзможно, защото ако стана рано, мозъкът ми просто не работи. Някак, когато се приближи вечерта, влизам в една специфична вълна, която ми позволява да забравя, да се откъсна от реалността и да влеза в този въображаем свят, в който всеки пишещ човек трябва да влезе. Киното е най-близко до писането като изкуство, защото пак разказвано с други средства и за мой късмет аз съм също така и режисьор, така че правя филми и разказвам отново истории, но с образи. Връзката ми с публиката винаги е много неловка. Много е странно това, че от една страна искам да разказвам истории, от друга страна, когато получа обратна връзка, се чувствам неудобно и гледам бързо да свърши всичко това. Но пък докато пиша, най-често имам в главата си онзи единствен читател, конкретен човек, за който го пиша. Това със сигурност всеки път в главата ми, когато пиша. Разбира се, този човек е различен всеки път, но той е един. И за последно не бих могъл с едно изречение да формулирам защо пиша, но с три ще опитам. Съвсем наскоро успях най-неочаквано да разбера защо пиша, защо разказвам истории. Така някак го прозрях съвсем неочаквано за самия мен. И отговорът е заради майка ми. Просто първо тя ме научи да чета, тя ме научи да обичам книгите и да ми е интересно това занимание, четенето. И второ, тя стоически понасеше моя ужасен навик всеки път, когато прочета интересна книга, да искам да я разкажа с пълни подробности на някого, кой единствено ме търпеше да му разказвам. Това беше майка ми. И благодарение на това, че тя е проявила това търпение да слуша някакво бръщолевещо, несвързано бръщолевене на някакво дете, благодарение на това нейно търпение, аз си въобразих, че мога да разказвам. И така започнах и да пиша.